От реализиран проект от косет дом до напълно обзаведена и готова за живеене с клубяема къща, вижте как изглежда преди и след. Къщата е с обща площ от 75 квадратни метра и се състои от вътрешно антре, две просторни спални с самостоятелни бани, голям хол с кухня, като към него има отделно помещение от 4 квадратни метра за отделна баня с тоалетна. Типа строителство е метална конструкция през панел, който е най-желаният тип строителство, избиран от нашите клиенти. Проектът е завършен до обзавеждане, като някои от довършителните услуги, извършени от нас, са: изграждане на фундамент с дълбочина от 40 см под земята и още 60 см над нея, външна топлоизолация от 10 см, благодарение на която стените стават с обща дебелина от 25 см. Прокарана е ВиК инсталация, направена е хидроизолация, както и цялостна замазка и по външните ръбове на основите на къщата до фундамента. Всички мокри помещения са довършени до пълно оборудване с базови тоалетна, мивка, душ и други. Ключове, контакти и осветление е монтирано навсякъде. Стените и таваните с допълнително покритие от гипсокартон, залентване, шпакловка и боя. Всички вътрешни врати са на класен Германия, а външната блендирана врата е на картал Турция. За ваше улеснение, за да придобиете по-добра представа за разпределението на стаите, ви показваме графичният дизайн на проекта.